Здравейте на всички и добре дошли в третия епизод на поредицата Колко струва. В днескашния епизод ще си говорим за една анимация, която буквално промени историята на киното. Шрек. Шрек не е просто филм. Това е културен феномен, който доказа, че анимацията може да бъде еднакво интересна както за деца, така и за възрастни. Колко струва Шрек? Създаването на Шрек започва още през 1996 година, а целият процес отнема около цели 4 години усилена работа. Студиото DreamWorks Animation инвестира в проекта около $60 милиона, огромна сума за времето си. Но рискът се оказа напълно оправдан. Шрек се превърна в световен хит и печели над $480 милиона в бокс офиса, почти 8 пъти повече от вложеното. Как е направен филмът? За Шрек се използва революционна за времето си CGI технология за анимации. Екипът работи с напълно нов софтуер, за да създаде реалистични движения и детайли. Любопитен факт е, че са били нужни почти 5 милиона човеко-часа работа от стотици аниматори, дизайнери и програмисти. Награди и призвания. Шрек става първия филм, който печели Оскар за най-добър анимационен филм през 2002 година. Освен това, получава номинация и за най-добър адаптиран сценарий. Нещо, което много рядко за анимации. Първоначално Шрек е трябвало да се озвучава от Крис Фарли, но след смъртта му ролята преминава към Майк Майерс, който му предава този шотландски акцент. И така се ражда уникалният глас на Шрек. Самата продукция била толкова тежка, че някои от аниматорите са страдали от ефектът Шрек. Това била вътрешна шега за хора, които са били прехвърлени от по-лесни проекти на Шрек като за наказание. Шрек е доказателство, че когато комбинираш смелост, технологии и добро чувство за хумор, може да създадеш филм, който остава вечен. Беше третия епизод от нашата поредица Колко струва. Както винаги, без вашата подкрепа, този YouTube канал и нашето анимационно студио няма как да се случат. За това ти благодаря от сърце и ти пожелавам един прекрасен ден.